Здравей, как се чувстваш днес? Здрасти, много добре се чувствам, особено след влизането си в това събитие, просто беше супер. Кажи ми, от колко време танцуваш? Аз танцувам от дълги 16 години. Как започна всичко? Как реши да танцуваш? Всичко започна с милата ми баба, която ме записа на танци и съм ми безкрайно благодарен и ще бъда винаги. Имаш ли си някое движение, което ти е любимо? Честно казано не. По принципно, да кажем, имам любими стилове, като афро, поп, дансхол. О, имам любимо движение. Има ли нещо, което много да те вдъхновява? Да, всъщност вдъхновяват ме доста неща. Понеже аз занимавам и с графичен дизайн, опитвам се да намирам вдъхновение в всичко, което ме заобикаля. Това е да не си слагаш ограничения. Вдъхновението за мен е да много богатяващо. Ако има някой в целия свят, с когото можеш да се изправиш на Dance Battle, кой е той? Ами с доста хора бих искал. Примерно Тоби Дидаран, има един танцор, който се казва Тоби. Той е доста як. Какво би казал на някой човек, който се притеснява да започне танци, но му се иска? Да не го мисли, изобщо много е фан.